Bayer България, дивизия Crop Science, за 2019 година предлага изгодни пакетни предложения. Това е пакета Ламадор Импулс. Ламадор е добре познат продукт в обеззаразяването на семена, който се ползва доста години и стопаните са изключително доволни от него. С Ламадор предотвратяваме болестите, пренасени с семена. По-конкретно кореново гниене, снежна плесен, главня. Дозата му на приложение е 20 мл на 100 кг семена. Ламадор е изключително лесен за употреба и не създава никакви трудности при употреба и при дозировка. Продуктът Импулс е добре познатият Фалкон. При Импулса се предотвратяват болести като септориоза, ръжда и кореново гниене. Дозата е от 50 до 60 мл на декар. Едно превантивно пръскане с Фалкон би предотвратило тези болести, би предпазило посева, посева би презимувал чудесно и пролетта би заварила посева равно гарниран, със здрави, хубаво вкоренени растения. Пакета Ламадор Импулс се предлага за 200 декара. Това, което Bayer предлага на стопаните е при 5 пакета, получават 5 литра Импулс безплатно. Тази кампания Bayer България, дивизия Crop Science, предлага в пакет Баритон Супер и Децис 100 за 400 декара. Продукта Децис е инсектицид с контактно и стомашно действие, който действа безкомпромисно върху неприятелите, нападащи житните посеви през есента. Тук включвам основно житните мухи, хесенска и шведска муха, като освен това действа и срещу преносителите на много вируси. Това са въшки, цикади. Децис 100 от една страна е нов, от друга страна е и добре познат, защото Децис, който беше отпреди, е с същото активно вещество. Това, което е различно в Децис 100, е, че формулацията е подобрена, прилепването върху растението е вече по-оптимално, по-добро. Той е по-концентриран като активно вещество, действа по-силно, по-сигурно. При добре развит посев, особено в топла есен, е абсолютно задължително приложението на Децис 100. Баритон Супер е продукт с три активни вещества, които действат на 100% върху болестите, които се пренасят през семена и чрез почва. Тук говорим, освен за така добре познатите главни, имаме много добро действие и срещу снежна плесен, коренови гниения и други много важни болести, които се пренасят така чрез семената и чрез почвата. Баритон Супер оказва и физиологичен ефект върху растението. Кореновата система е доста по-добре развита, самото растение е по-здраво, посева е много по-добре гарниран и това позволява и едно по-добро презимуване. Действието на Баритон Супер беше представено на площите на земеделския производител Атанас Механдов край Старозагорското село Християново. Баритон Супер попадна така в моето полезрение за първи път миналата година. При пшеницата третирахме семената, мога да кажа, че постигнати резултати са изключително добри. Доволен съм от това, което направихме, дори и повече удоволен. Посева беше изключително добър, чист, добре гарниран, много добре развита коренова система, което естествено предопредели и този добър добив, който в крайна сметка успя да се постигне. Продуктът е безкомпромисен по отношение на кореновото гниене. В моите посеви нямаше кореново гниене. Ако това е действието, то всъщност това е действието. Предотвратява го напълно. Всички болести, които могат да бъдат предотвратени чрез третирането на семена с Баритон Супер, бяха контролирани и мога да кажа, че нямаше проявление на някаква болест, която да има влияние върху добива отрицателно. С малък допълнителен разход успявам да постигна добър резултат. Затова смятам наистина да продължа да го използвам. Първо намалява разходите и увеличава добива. В крайна сметка за мен това е рентабилност. Не е важно само един продукт да е евтин. Важно е какво постигаш с него в крайна сметка. В случая единица инвестиция в този продукт води до доста сериозно повишаване на прихода в последствие. Земеделецът ще се възползва от промоционалното пакетно предложение на Bayer. Последните няколко години есента е топла, което благоприятства развитието на различни неприятели. Естествено, аз се борих с тях, мисля, че доста успешно, но тази година вече мисля да се доверя на Децис и да третирам посевите с него. Още повече, че той е в пакет с баритон,
което съответно един допълнителен стимул да се възползвам от този продукт. Байер представи действието на Баритон Супер и край село Изборско. Взехме решение да използваме продукта на 100% от площите, които са около 13 000 декара пшеница. Обеззаразихме с Баритон Супер цялото количество семена. Първото впечатление, което ми направи продукта, е, че емулсията е много добра, покрива много добре семето и в последствие не се разпрашава. Първото нещо, което забелязах, е, че семената кълниха дружно, посева излезе много равен, с много бърз старт и последствие се разви изключително мощно. После, по време на вегетацията през есента, имахме щастието да завали дъжд при нас и да излязат пшениците. Започнаха на места да се появяват петна от кафява ръжда. Включително и при мен в контролите, които бях оставил. В посевите, които обеззаразих с баритон, кафява ръжда не забелязах и не съм третирал през есента с фунгицид. На пролет, когато се събудиха вече и започнаха да вегетират активно, нямаше никакви индикации на заболявания. Миналата година фирма Алваз и доста други земеделски производители, големи земеделски производители в района на Североизточна България се довериха на Баритон Супер. Довериха се на този продукт, защото той съчетава в себе си три активни вещества. Много добре познатите ни противоконазол и тебуконазол, които имат много добър ефект срещу кореновите гниенията, но вътре сме добавили още едно активно вещество, което се казва флудиоксанил, което още повече засилва ефекта срещу видовите коренови гниения, освен на всички болести, пренасени с семена. Вече имаме изключително добро действие срещу видовите коренови гниения, които се явяват през определени години много голям бич за пшеницата. Баритон Супер се използва в доза 100 мл на 100 кг семена. Покривността е много добра и не се разпрашава, като гарантира перфектна защита в и около семето.